Броени минути преди настъпването на 2017 година, кметът Пламен Стоилов поздрави всички граждани и гости на Русе, които бяха се събрали на центъра, за да отпразнуват заедно новата година. Използвам случая още веднъж да пожелая на всички вас да бъдете здрави, новата 2017 да е силна за вас, да имате много поводи за радост, щастие, усмивки и нека се сбъднат вашите мечти. Скъпи приятели, пожелавам ви една силна, успешна и щастлива нова година! Честита новата 2017 година! Освен словото на кмета, Рушчуклипо създавате се вече традиция и слушаха и речта на президента. Тази година в новогодишният концерт участваха легендата на българската рок-музика Милена Славова. Понеже купоната първо започва, следващата песен е пак в такова темпо, за да има енергия, защото наистина е хладничко тая вечер. И младата изпълнителка Габриела Йорданова. Те си и погрижиха и за настроението на всички присъстващи на празника. Въпреки ниските температури, които преобладаваха в празничната нощ, русенци показаха, че умеят да празнуват и забавляват. Чакам с нетърпение 2017. Да бъде по-добра и по-щастлива. А настроението е много добре. Чакам от 2 часа на година. Въпреки студа си тук на центъра. Да, аз съм всяка година тук. Надявам се 2017 да е по-добра от тази. И всичко добро. И най-вече да сме живи и здрави. Ами вие? Ами настроението сега е добре. Очакваме по-добра атмосфера на площада, но се надяваме до 2 часа да е по-забавно. Нямам търпение да я посрещна. Очаквам, ще бъде много добра година. По традиция, точно в полунощ, всеки се наслади на пишната празнична заря на центъра на града. И както повелява обичая, всички удариха по едно новогодишно хоро.